И здравейте хора, в това видео изчакайте да спра телевизора, защото гледам Преслав от Трит Иванов. Днес ще ви разкажа как аз, моята приятелка и моя бивш приятел, заедно с една моя съученичка от класа, отидохме с други деца, но от по-голям клас, отидохме на екскурзия. Госпожата по биология реши да се видим всички. Да си направим една екскурзия, но не да се видим за малко, да приспим. Отидохме в София. Не беше кой знае специален деня. Нали... Къде да започна? Толкова започна първо с скучните работи. Ще започна с интересните, за да не ви губя от времето, защото аз много разказвам, но ще ви разкажа накратко. Така, първо се качихме в автобуса, след това бивши ми приятел и съученичката от класа ми почнаха си говорят за приятелката ми и за мене, че сме гаджета. В кавички, че сме, т.е. не сме. Не стига, че моят клас ме турмози, сега и на моя приятелка се трябва да ме турмози. Но не само на мен ми викат, че сме гаджета с приятелката ми, а приятелката ми и неговия приятел, те са от друг клас. Приятелката ми не е от моя и приятеля ми също. Не сме в един клас, ние сме в отделен. И приятелката ми и аз и други ми приятели. Иначе аз и съученичката ми сме в... Да, всеки е в отделен клас. И постоянно или ще се подиграт на мен, когато съм с нея, или на бившия ми приятел, който е с нея. Ще се подиграт. Така. Кой на кого се подигра, няма значение, аз ще се оправя с този проблем. Така, те спряха да ни коментират как сме в рейса и се смеем. А те на предната седалка, ние сме за тях и те си гледат турските сериали. И моята съученичка такава е курва. Не ме срам, директно си го казвам. Много глупости не ми се говори, но тя е голяма курва. Казвам ви. В нашето училище, ако влезете, има ги пушачи, биячи, наркомани, лесбийки, гейове. Това училище е пълно с квилине изроди. Учителките свалят съученици. Чуват се някакви звуци в тоалетните. Значи нашето училище, то не може да се каже какво е, не бих го описал. Но не ми се случва никой да му обара, защото сега камери има и не само вътре в училище, а и извън. Даже като влезеш в двора на училището има. Не само извън, като си пред стълбите на училището. Искам да ви кажа, че от двора, като влезеш още в самото училище, и там има камери. По дърветата навсякъде са сложени камери. И никой не сме да обарва, да пребива. И така, нашето училище си е... Сега няма да псувам много, защото много глупости ми се говорят. Така. Моята съученичка голяма курва, искаше да спи с набившия ми приятел брат му, па после с него и накрая с двамата иска, след това се сваляше на мене. Те да знам, съученичката ми с колко мъже е спала, дали от моят клас или не, но аз не искам. Извинявам се. Така. И тя почна да му се обляга на рамото на бивши ми приятел. И какво се случи? Ако искате да ви разкажа повече история за съученичката ми, която не е курва, и за бившия ми приятел, който е едно добро момче и заби нож в гърба на приятелите си, дойде да се извинява и да се подмазва. И повече информация, ако искате, как ме предадоха,
как започнахме ново приятелство. Първо как свърши приятелството, после се върне и сега е на ръба или да се върне, или да падне. И затова бе много интересни истории. Сега първата за екскурзията. За да ви разкажа ние какво видяхме. Една забележителност. Да. И не само забележителност, а известна личност. Не само известно място видяхме. Така, както тръгваме, нали, говорим си в рейса, ние сме с приятелката ми и с ученичката ми от класа и бивши ми приятел ни се подиграват, че сме гъджета. Така, след това ходихме да хапнем на пицария, имаше някакви гълъби с много червени очи, мен ме беше страх, ето така мъгля. И ми не знам как гледа гълъб сега и мен ме е страх. Към, ако ми даме едно парче. Ама аз както си седа на пейката с моята приятелка и всички гълъби около мене, викам край, ще ме изядат за едно парче пица пеперони. И аз направих цялата пица и им фърдих и викам, махайте се от тук, оставихте ме гладен сега да седа. И ми викат страхливо страх от гълъби заради очите. Сега всеки си има страх, тя няма ли страх? Така, ходихме там някаква благотворителност, ако гласуваме за еди кой си. Беше ми интересно как се плетеше пластмаса и се правиха някакви работи, чантички, само от пликчета, пластмасови пликчета. Много интересно. И също ми беше интересно за природата, защото аз съм много емоционален човек. Аз съм чувствителен и към себе си, към хората, най-много към животните и към природата съм чувствителен. Към хората не толкова и към себе си, но към животните и към природата, да, ако е въпрос за света. И срещнах нови приятели и нали, решихме да си кръстиме име на нашата нова група. Тогава бивши ми приятел страшно много ревнуваше, че запознах с деца, които нямат против, че съм, нали, светлокож, не тъмнокож. И моят бившия приятел толкова ме изложи, казва, ти толкова си черен. И аз викам, ама ти знаеш ли разликата между цветовете, между светло, кафяво или тъмно, или си далтонист и да знаеш цветовете? Тогава като го затапих, млъкна. Всички мене хваляха. И новите ми приятели даже се подиграха. И той вика, той не знае цветовете и не знае как да те обижда. И се запознахме, взехме си нова група. Аз и приятелката ми, викам край, между Велизар всичко приключи. Оставаме аз, ти, Мишо и Мими и новите ми приятели, с които ще ви запознаем. Въпреки че сме далечи, няма да се виждаме, защото те учат в София, ние на гарата. Ще се чуваме, ще си организираме. Няма да се виждаме всеки ден, но един път в седмицата. Но той се събра с много лоша компания. И стана голям бой. Аз фанах бившия ми приятел. И само моят приятел Мишо като го хвана, аз викам, не го пускай. Изчакайте да ви кажа сега случката. Тук направо интересно става. Моят приятел така го фаща. И аз само ритам го. Викам, не го пускай, ще го ритам, докато не му посинее гъза. Накрая, докато се засилих и да не казвам къде го ударих, аз толкова не съм ритал през живота си. Човек не съм ритал толкова. Наби го с ритниците. От кампанията за благотворителност го изритах от входа. Аз станах заразил и после той. След това се върна и аз се скрих зад това. За високите колони. Само го причаквам. И му скачвам в гръб. Сега ще ви обясня.
Както си е така и гледа. И аз изведнъж скачвам, почвам да го бия и да го хапа. И викам, край, писна ми вече да съм страхливец. Ще му покажа кой съм аз, той не ме познава толкова добре. И така, бихме се, аз не само срещу бившия ми приятел, срещу компанията му се бихме. Двете момичета, приятелката ми и другото момиче от компанията им, се фанаха за косите, то стана една дъндания ужас. Голям бой става. Станахме се заразил. И дойдоха и новите ми приятели. Защото те видяха, че сме 4, не може да се справим и те дойдоха. Дойдоха 10-12 човека. Познавах само половината. 5. Значи 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Другите 7 не ги познавах. Значи в това училище в София са академия. Някаква училищна академия. Те са по природа. Значи те са по биология. Биологична академия са. А другите са географска. И от географската академия и биографичната академия и дойдоха и голям бой стана. И се запознах и с новите. И така. След като така, значи да ви разкажа първо. Пътувахме с автобуса, пяхме, смеехме се, говорехме си. След това отидохме в училищна академия, стана голям бой, обиди. След това ходихме по ресторанти, направихме си лагер, много добре мина. Еми това е хора видеото, надявам се да ви е харесало. На мен определено ми хареса. Никога не съм се бил през живота си. Айде, аз може да не ритам толкова и да не хапа. Но като ме изнерви направо, исках да го бия всеки божий ден и през почивните дни. Викам, ще те бия докато не ми омръзне. Без окото да ми мигне, ще те пребия. Ще ти откърта ръцете, краката, главата, ще ти напълна... Аз се казва, защото не пиратки да взрива в гарата в стомаха ти, ще експлодираш. И заплашваш ли ме? И се смее така и аз. Аз викам, а ти споменаваш смъртта на баба ми. Ще те намеря и ще те закопая, място няма да си намериш. Това му казах. Няма те закопа при баба ми. Няма те закопа при моите роднини, а знаеш къде ще те закопая? Даже при твоите роднини няма да те закопа. Ще те закопая възможно най-далече, никой да не те види повече. Викам, щом искаш да ме закопаеш при баба ми, аз няма да те закопая нито при моите роднини, нито при твоите. Направо ще те закопая, никой да не те види. И да не се събирам погребението ти. Направо ще те закопая в вулкана, в джунглата. Там животните направо ще те излезат в джунглата, ако те закопа. Ще ме заплашва той и ще ме закопае при баба ми. Аз само го закопая тук при нашите или при неговите. Направо ще го закопая, никой да не го види. Аз ви казвам. Ме заплашва той на 15-ти, като дойде на първия учебен ден, ще ме пребие. Нека да дойде. Но като го знам какъв е мързъл, дали ще посмее да дойде тук да ме пребие. Те само заради училището идва. Нали, че не смее да ме бие. Нали каза, че това лято ще ме пребиеш? Аз не те виждам. Един месец остава до лятото. Кога ще ме пребиеш, бе? Направо толкова истории имам да ви разказвам. Това е само за екскурзията. Началото още не е свършило. Така че ти, Велизаре, ако гледаш това видео, ела и ме наби. Ела и ме наби. Хайде да те видим колко си мъж. Да си мъж да се биеш
С мъжете, да, ама да си мъж и да излагаш приятелите си. Ти си букук, ти за мен си... Все едно някой те е създал и вика, чакай пак да те върна, че си много грозен. И ме и такъв си. Що не си признаваш? Аз не си признавам какъв съм. Грозен съм. Ама ти направо си излагаш, бе, човек. Ти ме изкара най-грозното същество. Може да съм най-грозното, ама ти па си 2 пъти повече, колкото мене. Казвам ти. Един днеска, като се разхождах, да си купа едни мои неща, няма да казвам какви, по мои нужди. Не е нещо нередно, спокойно. Не употребявам нищо лошо, нещо добро. Защото аз обичам да правя проекти и такива работи, затова казвам по мои нужди. Нали, защото аз много информация за живота си не давам. Само ви разказвам. Има разлика да разказваш и да разказваш всичко за себе си. Как се казваш, на колко си, къде живееш, в кой месец си роден, да. Един бивш къде ме използваше за пари, вика, здравей бе, Лайно. И аз викам, ми като тебе второ няма. Ти си използваш приятелите за пари. И после ми вика, аз използвам. И аз викам, само да ти кажа. Аз те предавам, но не за пари. Аз те предавам за приятелите ми. Ясно ли ти? Има разлика да използваш човек за пари и да го използваш заради приятелите ми. И аз съм го предал с много приятели. Горкия той. А той като си купува приятелството, кое е по-редно? Да предадеш някой пред приятелите му? Или да го предадеш за пари? Най-мисля да го предадеш за приятели. Поне това не е толкова лошо, колкото да продадеш някой за пари. И ето му приятел, затова ме използва. Аз го използвах за хора, той за пари. На час по-малко вина има. Ми вика, здравей, Лайно, и аз му викам, Лайно, като тебе няма. Нали си много известен, бе, Антонио? Баща ти що в затвора? Всички говорят за него. Направи се тука неизвестен, да не кажем за баща ти. Къде е убил някой си пред денонощен магазин и го е убил. Да го говорим ли това? И той се засрами. Вика, извинявай, аз не искам да се заедно с тебе. Аз викам, вие не ми падате на моето ниво. Вие си падате на своето. Мен като втори няма да има. Ако иска, много трудно ще да бъде. И да се прави много фалшиво го прави да е мен. Да е като мен. Така че извинявай, Антони. Нито ти успя да паднеш на моето ниво, ти си падна на своето. Мисли се за по-добър от всички. Така хора, това е видеото. Разказах ви какъв екшън. Имаше и малко драми. Ама драмите бяха с бившия ми приятел. Между мен и приятелката ми нямаше драми. Те буквално ми завиждат. И не е само бившия ми приятел. Цялото училище ми завижда, че се обличам хубаво, но не се хваля, че имам скъпи дрехи. Каква е разликата? Айде да кажем ярки за... определено няма за 10 лева, но да качим по-горе цената. Яке за 100 и нещо, не знам, айде за 150. Добре, яке за 180 лева или яке за 360 лева, това няма разлика. Просто то е по-скъпо с 200 и няколко лева. И какво трябва да си тъквам, че сега на някои другите обувки са с 2 лева по-скъпи от моите. Ето го другия ми приятел. Аз съм се разделил с 19 бивши мои приятели. Ако ви ги кажа...
И поради мои причини, поради тяхни, защото сега аз съм видовният, те не са. Те са вода, свят да напитам, нищо. И после защо мисли имаш и ни качваш в интернет? Ние се държим добре с тебе. Да, ама когато не ви снимам. Вие нямате право да ме обиждате. Когато спрете, ще спра да ви снимам. Един от моят клас в магазина тотално не изложи, че си пускам лайфове. Ма какво с нито глупости говоря, нито ги показвам. Просто си говоря с хората, които имат интерес към мен. Викам, ще те пребия пред магазинерката Лайно. И той ми вика, майка ти да баща ти. Аз викам, те обиди, знаеш колко съм ги чувал? Измисли нещо ново, бе, обиди ме. Почвата пунгери, викам, няма с какво да ме обиждаш, така че млъкни. И да ме затапваш, и да ме обиждаш, и да ме кълнеш. Все ми е то на тебе ще ти се върне. Те думи, които ги казваш, ти си ги обръщаш срещу тебе, не срещу мен. Но съм започнал първи да кълна, ти започва така, че те думи към тем се оправят да кълнеш. Е ли така? И добре, хора, ще свършим видеото, ще излезем за малко. И ще се видиме... Не знам кога. Вече не ми се занимава да снимам с YouTube, нито с TikTok. Не, че искам да трия YouTube или TikTok и двете, или да спра за социалните мрежи, да си почина малко, че ще хода, ще ви издам влог. Ще снимам в седмицата един път, така че... че лятната вакансия повече ще снимам. Викам, не по едно видео на ден, или по 2 видеа на ден ще снимам. Като имам 3 канала в YouTube и 2 в TikTok. Викам, това осложнява нещата и ученето. Изцяло целия ми живот, не само социалните мрежи. Какво щях да ви издам? Ще хода във Велинград. Очаквайте ме. Да се запознам с приятели, защото аз нямам приятели от други населени места. Много е яко, ако българин има чуждестранен приятел. Съм виждал българин с американец. Що? Много готино. Ще ме научи на език. Аз съм имал приятел турчин. Но той беше за известно време тук и се премести. Защото имат проблеми с финансите, той учеше само за кратко в България. Поради техни причини са се преместили. Така че е много хубаво, ако имам чуждестранен приятел. Така хора. Във Велинград ще правя влог. Този път ще се науча да помня, че не мога да помога. Но предния път, като ходихме на басейн, не знам къде, не мога да ви кажа. Само си спомням, че беше много дълбок басейна и направо се удавих. Не направо ми даже се удавих. Отивах по-надолу, поне басейн беше 3 метра и нещо. Към 4 метра беше басейн. Спасител ме извади, аз щях да умра за малко. Направи ми това, не знам как се казва. След това не проработи, пробва дишане в уста. И може да ме целуне. Чувството не беше много приятно, нали? Аз се заребих по мъже, казвам ви, аз съм гей. Гей съм, да, признавам. Първият път, като ме целуна спасител,
Ми беше неудобно малко. Но след това, като ходех по улици, така се заглеждах в мъжете си, спомних за Спасителя ми стана. Ама Спасителя беше много готин, къв мускулес. Видях 2 пъти повече, колкото Спасителите мъже. И се превъзбудих от мъжете и какво да направя. Ето, признам си, аз съм гей. То кой не е гледал порно сега. Признавам си, аз съм и мастурбирал, бил съм си чеки. Даже не е нужда да ви показвам. Не във видеа, че съм си бил сега в TikTok. Не би го направил даже и в YouTube. Аз нямам нищо против гейовете. Не знам защо другите имат. Но не сме да кажа на баща ми, че съм гей. Защото той ще ми изгони, ще ме намрази. Аз така го лъжа, че си харесвам жени. Ма не, аз повече харесвам... Чути се, това, че съм гей, не означава, че харесвам повече мъже. Не съм казал, че харесвам повече мъже. Харесвам повече жени, отколкото мъже. Има разлика. Това не ме прави чак най-големия педерас. Гей или педал. Харесвам повече жените, а по-малко харесвам мъжете, така че... Така. Ако искате да научите и повече тайни за мен, за моето приятелство, не само как се разделихме, как на ръба щяхме... Първо как приключи приятелството, след това почна наново и след това почти да се разпадне на ръба. И затова защо искам да стана почти гей, не напълно. Първо как съм започнал и второ как мислех на семейството ми, на приятели да го кажа. Много тайни в живота ми, не само в живота ми, извън и социалните мрежи ми се случват някакви работи, не само в живота. Така че това е хора видеото. Чао!